Европейската седмица на младежта се отбелязва за шеста поредна година в Кюстендил. Сред основните цели е да се насочи вниманието на обществото към младежите, а на тях да се предложат различни алтернативи за добротворчество чрез различни инициативи и програми. Програмите са свързани изцяло с младежи, различни обучения, конкурси, стажове, как могат да бъдат доброволци в други страни от Европейския съюз. Особен интерес се проявява към Европейската доброволческа служба, която е част от Еразъм Плюс, посочи Маркова. Всеки младеж на възраст от 15 до 29 години може да бъде такъв доброволец по тази програма. Има ли интерес от страна на гражданите на Кюстендил към информационната кампания? Ами да, младежите са доста заинтересувани напоследък от всякакви младежки дейности. Ние тук в читалището също имаме по тази програма доброволец в момента, който от Македония. Той е тук за период от една година и подпомага дейностите на читалище Братство. Със съдействието на Младежкият информационно-консултантски център Кюстендил и читалище Братство, на разменни начала е изпратена и доброволка в Прилеп, Македония. От кои страни се проявява най-голям интерес? Ами, младежите по-скоро проявяват интерес към по-развитите страни, като Германия, Англия. През целия ден бяха раздавани информационни материали и отбелязването на Европейската седмица на младежта продължи с празничен концерт с участието на местни състави и изпълнители в сградата на читалище Братство.